Здравейте, в Откровенно сме Нели. Днес ще си говорим за квантовата медицина, за влиянието на геопатогенните зони и за това как можем да подобрим здравето си чрез квантово въздействие. Как се изготвя лечебно-възстановителния план и как да се освободим от токсините в организма си, ще ни разкаже моя събеседник. В редовната ни рубрика за щастливи хора Венци Чипева ще ни срещне с един човек, който въпреки нещастното стечение на обстоятелствата в неговия живот е успял да открие щастието в професията си. Останете с нас до края. В студиото е Хари Бухосян. Той се занимава с квантова медицина повече от 15 години. Изобретил и патентовал квантов генератор за зелена светлина. Награден е с 9 международни награди, а пациентите, преминали през това лечение, са над 3000. Очакваме въпросите и коментарите ви на телефона в студиото 975 25 55. Здравей, Хари, добре дошъл. Много се радвам, че си мой гост днес. Нека първо да поговорим за здравето на хората, тъй като ти си спасил и живота, и здравето на, както казахме в началото, над 3000 пациента. Да, добър ден на зрителите. В продължение на 15 години с това се занимавам. Иначе това е като практика при мен от 85-та година, тъй като имах едни проблеми, които се зародиха. Може с някои думи да кажа как става така, че се занимавам с това. Да, какви бяха проблемите? Значи едно главоболие там във Варна, където живеех и завърших и живеех на един първи етаж за няколко месеца, където почна едно силно главоболие. И след преминаване на всички изследвания при стандартната конвенционална медицина, се установи, че съм в идеално здраве, но имаше и много определено силно главоболие, което се запознах с един мой колега, един от най-старите радиестезисти, което открихме, че точно под първия етаж, под апартамента, където живеем, се намира трафопост. Е монтиран трафопост. Това е силно електромагнитно поле, електромагнитно поле и вибрации, които разбалансират трептенията на клетките и така нататък. Се получават всякакви функционални нарушения, което при мен се отчиташе като главоболие. Да. Там, където живеех нагоре самия етаж, половината хора просто ги нямаше, просто бяха починали, а другата част бяха с всякакви заболявания. Самият човек, който там е живял, самият човек, който там е живял, е пътувал с корабите и след като се е пенсионирал, след няколко години, стоейки в къщата постоянно, той се е разболял от злокачествено заболяване и така е починал човек. Така, от тук тръгват нещата. В този период, когато аз съм бил там, от 74-та-5-та година, в продължение на една-две години, откъдето вече ние там след половин година напуснахме с съпругата ми, от тогава датира усиленото ограмотяване в нетрадиционните методи на лечение. Значи всички неща, които имахме достъп, защото тогава нямаше пълен достъп до нещата. Да, за разлика от години и се ползвахме с литература основно от руската книжарница, където има и сега изключително ценни книги и неща, които тогава ги нямаше. Както и да е. От тогава датира това мое ограмотяване в всякакъв вид нетрадиционни методи, там и акупунктури, суджок, билколечение, радиестезия основно. Започнах точно от тогава да се занимавам. Хари, да разкажеш на нашите зрители, които не са запознати, какво представлява радиестезията? Значи, това е метод, биолокация се казва. Тя датира от няколко хиляди години, може би повече от 3000 години, не се знае точно, но от Египет тръгват нещата, там са намерени махала. После в Индия е изключително развито, там един от основните деятели, така се казва, Абат Мерме. Във Франция е много развито, въобще в Русия, в Украина, в Полша, Унгария и Германия, Англия и така в цял свят. Съвременната радиестезия се корени като база на теорията и практиката от професор Луи Тюрен, който е французен и за щастие от сигурно 20 години вече
има преведени тези томове. Не можах да я донеса, защото е изключително дебела толкова. Много тежи. Така че има различни... Аз специално се занимавам с физикална радиестезия, пряко свързано с човешкото здраве. Тоест определяне на необходимите данни, като се взема свидетел, се казва, от косата или ногти или някакъв друг продукт, защото, както знаят хората или някои не знаят, всяка една клетка, всеки един продукт на човека излъчва неговото цялостна информация за него. Това така, има други колеги, които се занимават с други неща, свързани с търсене на води и все други неща. Но пък ти си се взел с най-съществената част от живота, за да можем, значи, това, което е почнало да се занимава, изключително е интересно. И не само това, е много полезно за човека в аматьорски вид. Но когато вече напреднат нещата, вижда, че нещата са много точни, много сериозни и изключително помагат на хората. Тоест да си определиш, да речеме, храни, комбинация от храни, там питията, как да се комбинират, какво точно да ядеш, какво точно ти трябва, защото това да се случи. Има тестове, които се правят, които, нали, не е удобно, нали, да се ходи някъде. А това, вървейки с багетата или махалото в магазин, аз работя с махало, ще ви го покажа, можеш да избереш изключително бързо точно нещата, които са при теб. Сега, това е в... На какъв принцип става това? Всеки ли може да го прави? Значи, практически всеки има определени заложби, ако стига да ги развие, т.е. да се обучи. Значи, ако ви дам една Страдивариус цигулка, човек, който не е свирил, нали, той след време ще се научи. Обаче дали ще бъде най-добрият цигулар или много добър, това зависи от неговите заложби. Сега някои имат по-силни, някои имат по-скромни заложби, но така или иначе човек може да се научи в любителските да се помага той сам. Не става въпрос да си прави самолечение, а просто да си избира необходимите. Това е път, който трябва да се измини. За това става въпрос. И така, ако вземе това, което аз точно работя, значи по ДНК-то на косата, по този свидетел, който се прави, могат да се определят много различни параметри. Значи, това, което аз правя, определям, да речем, един набор от неща, които са ми необходими. Значи, общи кръвни параметри, общия статус на човека, имунната система, те лимфоцитите, те клетките, гръбначния стълб, всички нива. Всичко това би могъл да разбереш само от един човешки косъм. Да, не от един косъм, а просто от малко кичур коса или ногти, няма значение какво е. Изследването, които правя, са пространни, значи изследва се всички вътрешни органи и системи, но това не е идентично с клиничните изследвания, които се правят, тъй като, в смисъл, на нас не ни трябват параметрите на човека, които ние трябва да знаем определени, да речем, кръвна захар, там, биоконстанти на човека с една дебела книга. Те са страшно много на брой. Да, разбирам. Важното е причините да разберем откъде идват нарушенията като цяло и оттам да можем да имаме представа този човек като статус какво представлява и на какво се дължат нарушенията. Какви най-често са причините? Не говорим за диагнози, не говорим за други неща. Другото, което се прави, значи степените на интоксикация, които е най-важното в човека, те, когато се родим, нали, човек започва да се интоксикира в всички вътрешни органи, вследствие нарушаването на обмяната на веществата. Тоест, жлезите с вътрешна секреция започват да излъчват други ензими и хормони. Това е един път, това е във времето. Да. Тоест, колкото повече, нали, порасваме, колкото повече остаряваме, така или иначе тези интоксикации се увеличават вследствие нарушаване на обмяната. Тоест, влизат други ензими и хормони, като комплекси, като стойности. И това, което ние ядем, пием, трябва да се зареждаме, не става както трябва. Тоест не се резорбира както трябва, защото имаме друг хормонален статус в определен момент.
това се случват две неща, че кръвта не се обогатява достатъчно, т.е. нямаме достатъчно качество на кръвта, ако приемем, че едем правилни и чисти продукти, което не е точно така. И другото, което се случва, е, че тези неразробирани субстанции, които остават, те се натрупват като интоксикации и във времето започват да се увеличават, докато достигнат една гранична стойност, която тези интоксикирани, това е токсичност, и тези замърсени здрави клетки преминават през един граничен период на мутация и се получава процеса на преканцероза. Значи, тя мутира, променя се ДНК-то на самата клетка и започва един злокачествен процес, което е във времето е един процес от носителя. За някой по-бързо става, за някой по-бавно става. Да. Така или иначе, човек в определено време му идва край, се казва, на живота, благодарение на това, че организма е претоварен и от такива токсини, които са преминали в друго състояние. Тоест е създаден, ако не се е случило други неща, като инсулт, инфаркт или тем подобни неща. Така, в изследванията също се измерват тези интоксикации, къде са преминали на преканцероза и се, по всички вътрешни органи. Това е дебели черва, бели дробове, абсолютно. Става ясно колко са, защото те трябва да са нула. За да са нула, трябва да се детоксикира целият организъм, за да го направим нула. Тоест да се намалят тези интоксикации. Дебели черва, бели дробове, стомах, дълъг, панкреас, лимфна система и така нататък. Абсолютно всички вътрешни органи и системи и се вижда много точно. И целият организъм би могъл да бъде детоксикиран. Абсолютно. Целият организъм се... Първо говорим за диагностика. Така. Второто, което е, там се изследват минералите на кръвта, оросяването на органите. Всички тези параметри си имат средностатистически за годините си статус. Тоест колко трябва да бъде бъбреците, колко милиграма кръв трябва да минава през кръвта, през черния дроб и така. Когато започне да се затлачва организма, той започва да губи ресурса си. Значи това е едно. Носим една раница с празна раница, която в течение на годините, човек на 7 години се сменя клетките, остарява. Стъпките са на 7, на числото 7. През 7 години. През 7 години, на 7 дена, на 7 месеца. На 7 години вече ние минаваме една стъпка по-напред. И така, тази раничка, започвайки да се трупа с интоксикации, т.е. представете си един товар в раничката, който е 5, 10, 20, 50 кг, и вие си го носите и той постоянно става все повече и повече, задържа се в определени моменти, ако ние се грижим за себе си. Значи, грижата за себе си е такова понятие. Ако се грижим ние за здравето си, което е такава категория, която е малко философска. Значи човек, това, което сме ние, ни е дадено от някъде. Ако кажем, че някой не е сътворил, дали Бог или някой друг, няма никакво значение, как го казваме. Ние се раждаме, идваме на този свят. Ако сме нормално дошли на този свят, той ни е дал всичко, което имаме. Той ни е дал здравето, което имаме, и ние трябва да го рушим, да го пазим, обаче ние в течение на времето, малко или много, в различни периоди от време, започваме да го губим по някакъв начин. Всичко това е свързано с разбирането ни за категорията здраве, какво представлява, как трябва да го пазиме, колко е важно това, кое е най-важно и така. И ако разгледаме това, хората би трябвало да го правят всички, защото е логично. Най-ценното нещо в човека е здравето. Обаче не всички го осъзнават, че е така. И това в момент, когато започнат вече нещата да идват тогава, Хари. такива. Когато имаме проблеми, когато започнем да ходим по идват доктори, на физическо ниво, тогава го оценяваме. Болят на определени места или имаме определени проблеми по продължение на дълго време. И той вика, аз вече съм болен, нали? Имам такъв проблем и тръгва по определени места.
да си такова. Значи, нещата, когато са вече на физическо ниво, на степен органи, вътрешни органи, Да. Това е най-ниското ниво, което е достигнало. Нещата по принцип са почнали много, много по-отрано. В какъв смисъл? В квантово ниво. Нали? Тук вече идваме на думата. Значи човек е многомерна такава система, която физическото тяло е най-ниската част от него и то е следствие от тези квантови нива, да го кажем, ефирни тела. Наречем човека има няколко ефирни тела, там астрално, каузално и така нататък. 7 нива са. Има чакри, вихровата система на жлеза с вътрешна секреция. Има меридианна система, която е рефлексна част от рефлекса на вътрешните органи. Тоест, китайските енергийни меридиани, които са 14, са свързани с всички вътрешни органи и системи. Да. Те са разположени по цялото тяло и определят чрез това могат да се определят статуса на човек. Тоест, всеки меридиан има определени точки, има ги на ушите, по главата и по цялото тяло. Така че квантовата медицина действа чрез тази многомерна система извън физическото тяло, което ние практически не виждаме. Да, и за това не вярваме, тъй като не го виждаме. Да, не вярваме. Не можем да го пипнем и така. Вече отдавна има неща, които... Има апарати, които могат да заснемат. Да речем, мога да покажа... Аурата на човека. Да, би могла да бъде заснета. Измислена е отдавна от Кирлиан. Мога да ви покажа моята аура. Да, интересно е да видим. Моята аура. Значи, това е на Кирлианов апарат, изключително сериозен. Руски последна модификация. Това е аурата. Тук имам определени нарушения. Това е миналата година, съм правил. Това се тества по ръцете и после вътре го обработва компютъра и така. Имах едно падане, после едно друго падане. Къде се отразило падането? Тук то се пише там, което е. Тук. Тук? Да. Така. Обръщайки това нещо, значи той не прави само това, апарата прави и много други замервания. Това са така наречените чакри, които също се измерват, всичко е със стойности и така нататък. Има други апарати, които, значи тук този апарат специално той е за диагностика, а няма такъв някакъв забавен характер с цветове и така нататък. Да. Тук се измерват стойности и така нататък. Сега, има и други апарати, които за щастие са на наши български учени. Това е изследване. Показвам аурата, какво представлява. Това е идеалната аура на човека. Тя представлява идеална аура. Това е идеална аура на човек. На човек, който е напълно здрав. Така, напълно здрав. Към това се стремим. Това пак е моята... Значи, това е апарат, който... Говорим сега по принцип, за да демонстрираме какво значи аурата. Правят се замерване по 49 точки на дланите, на двете длани. Компютърът го обработва и така. Какво е нарушението тук в тази аура? Значи, това са пак моите неща. Това са отпадането от колелото, което съществува. И тя се е изкривила лекичко. Да, защото има леки нарушения на гръбначния стълб. Това беше малко след това нещо. Това нещо се върти в пространството в трети измерения. В един момент може да се спре и да се регистрират отпред, отзад, отстрани, отгоре и така, както и да е. Това е тази година изследването ми. Просто демонстрирам. Тази година? Това са едно, че те гледат от балкона, нали? От втория етаж. Значи професора, който намери, каза така, аура не съм мерил, тъй като е
97 и еди колко си там. Всеки един от нас, макар и с съответно нарушение, ако има здравословен проблем, има такава такава да видите аура. в болни хора, които, нека да видим които са на със болните страшно хора. изкривени Аури. Да. Това са пък чакрати, които са замерени тази година преди 3-4 месеца, да речем. Хари, ти си в отлично здраве. Аз съм в отлично здраве и Поздравления демонстрираме за сега теб. Дай Боже, това всеки нещо. му. Това става за около половин час. Всичките тези измервания. Това става за около половин час, се замерват по точките и вече си гледаме каквото искам. Много е хубаво това. Всякакви манипулации, които се правят на квантово ниво, да речем, пиете озонирана вода, сребърна вода, действия с определени апарати, които действат да изчистват там или какво си, и хранителна добавка. След определено въздействие, веднага се отразява и на чакрате, и на аурата. И може да го видите. За всичко това, Хари, сега ще се поговорим. измервате и след един час Веднага се резултатите. правите определена процедура и виждат резултатите, визуално. Добре, Хари, ние ще продължим с всичките тези неща да говорим след рекламите.